И така, както е въщак, драги зрители, в студиото Енчо Господинов, журналист и дипломат с огромен международен опит и контакти на най-високо световно равнище. Той е бил 9 години постоянен представител на Международния червен кръст в ООН, в Нью-Йорк. И оттам има редица срещи, разговори, контакти с хора на най-световно високо равнище. Говорихме преди да влезем в студиото. Запознанства му с Лавров, който сега е външен министър на Русия, Ричард Холбрук, Джон Негропонте и така нататък, колоси в световната политика. Добър вечер! Добър вечер! Радвам се, че сте наш гост. С Енчо Господинов ще говорим за това, свършили времето на компромисите. Какво става по света? Вие сте наблюдавал, следил сте съвсем отблизо на всички тези процеси, защото в Нью-Йорк, в кухнята на световната дипломация и политика в ООН се е решавало много от големите въпроси. Се решаваше, като че ли вече не е така. Първо искам да ви питам, слушахте ли речта на Путин и как ще я коментирате онзи ден в Санкт-Петербург? Речта на Путин в Санкт-Петербург по време на Международния икономически форум беше много интересна, защото тя отново постави акцента върху ценностите, които не само Путин, а и голяма част от руския народ изповядват и разбира се, неговия екип. Едно от важните неща, които той каза, е, че Русия е цивилизация сама по себе си. Русия е държава, която ще остане с открита икономика, тя ще продължи да сътрудничи със света, но Русия няма да позволи на други държави да й определят пътя към бъдещето и да налагат някакъв морален кодекс според това как те, другите го разбират, на самата Русия. Русия държи да бъде зачитана, уважавана. Русия иска да бъде партньор, но Русия ясно, Путин ясно каза, че няма да позволи на никой отвън да се изживява като морален съдник на всичко, което става в света. Между другото, много интересно е, че след тази реч излязоха две статии. Едната, мисля, че беше вчера в Политико, едно много влиятелно американско издание, в което се казва, че е време президента Байден да преосмисли своя курс и да седне на масата за преговорите с Путин. Това е много интересно, защото идва от сърцето на Вашингтон и от издание, което има много силно влияние вътре в сред американския политически елит. Другата статия беше на Wall Street Journal преди 3 или 4 дни. А всички знаят какво е Wall Street Journal за американската икономическа и финансова класа. И съдържанието на тази статия е, че санкциите, както и вие казахте в вашето експозе преди малко, санкциите вредят повече на икономиките на Запада, на колективния Запад, отколкото да доведат до това Русия да падне бързо на колене. Очевидно, така, вятъра като засвири октомври-ноември в европейските къщи и апартаменти. И когато започна да става студено и народите на Западна Европа, а може би и в някои части на Съединените щати, които вече хората, където се притесняват от сумата, която дават за да си напълнят един резервуар с бензин, всичко това карат част от американския икономически елит да преосмисли онова, което става като доктрина сега на територията на Европа и най-вече в Украина. Така че това, което видяхме в Санкт-Петербург и чухме, и което не видяхме и не чухме от Давос
въпреки всичките салтанати, които стават обикновено в швейцарските Алпи всяка година, разликата е голяма в този смисъл, че Русия ще се опита да наложи един нов световен ред и, че няма да се да коленичи пред всички опити на онези, които смятат, че Русия е безпомощна. Трябва да си кажем искрено, че светът днес се напомня много това, което виждаме в джунглата. Ние знаем, че лъва ще бъде лъв, мечката ще бъде мечка, тигъра ще бъде тигър и на антилопите няма да им е лесно. Много е неприятна ситуацията, когато силния изяжда слабия и когато силата на правото отстъпва пред правото на силата. Силния налага своите правила на играта и тук, понеже вече светът не е двуполюсен, както беше допреди 30-40 години, с появата на Китай на световната сцена, с реставрацията на военната мощ на Русия през последните 20 години и с ролята, която Съединените щати все още играят, тази тройка на върха, изпод който наднича един полуфункциониращ Европейски съюз, теоретически обединяваш близо 500 милиона души и с огромна културна, икономическа и историческа роля, но парализиран в безпомощността си. При това положение днес Путин ясно заяви преди два дни, че той няма да разреши и руският народ, който според него стои зад него, няма да разрешат света да се промени по начин, по който отвън искат да се диктува на Русия. Вие казахте, че разбира се, джунглата и по-силния лъва изяжда антилопата. В класическия случай антилопата бяга да не я изделава. Но тук имам чувство, че някои държави сами се предлагат. Ела, лъвчо, изяжме. Като че ли сами се подготвят да свършат със себе си. Тук при нас има хора, които като че ли реагират по същия начин. Къде се намираме ние, ако сега погледнете България от Нью-Йорк? От Съвета за сигурност, от ООН. Какво е мястото ни в световната политика? Играем ли някаква роля? Вие така ме тласкате към една много деликатна и болезнена тема. Не само за българите и за някои други държави също, но първо света се промени много за последните 50 години. И отдавна не е това, което беше. Скоростта, с която се движиме, е невъобразима. Първо. Второ, имаме една огромна криза на лидери. Държавници. Не за политикани и политици, каквито виждаме и в нашия парламент, и в други държави. Липсата на големи лидери от типа на Франсуа Митеран, на Шарл де Гол, на Чърчил с всичките му косури, от Рузвелт, времената, когато няколко от най-големите държави тогава се обединиха, за да смажат нацизма, ние сега виждаме лидери, които в това число и на велики държави, които са, съжалявам да го кажа, жалка карикатура на онези примери, които имаме в историята, за големи личности. И аз не говоря за морални личности, като Махатма Ганди, или като Нелсън Мандела, или като Мартин Лутър Кинг. Говоря за хора, които водят държавите си като Моисей в исторически трагични времена, когато не се знае племето ще оцелее ли или няма да оцелее. И сега, като казвахме за антилопата, че много от антилопите днес искат сами да бъдат изядени,
Това говори за безхарактерност, това говори за липса на, на лидери, които имат куража и, и силата, моралната сила, и силата на личния пример да водят стадото през пустинята, имам предвид стадото в символичен смисъл, така че да изкарат хората си на, на един безопасен бряг, както е ставало много често в историята. Ето сега, ние, за голямо съжаление, през последните 30 години, ако погледнем българския трагикомичен преход, наречен преход, който не е ясно кога ще свърши, и заговорим за лидерите и кои от тях ще останат в българската история, ние ще замислим дълго, за да видим кой къде да го сложим в този списък. А какво ще замислим? Няма никой идея. Да. От друга страна, като погледнете как хора на държави, лидери на държави, които са горе-долу от, нашото дередже или от нашия размер, географски или със сходна историческа съдба, някои от тях по какъв начин водят своите народи, защищават интересите си, имат кауза и я следват. Много хора, ето, вие, ако отидете в Нью-Йорк сред българите, които живеят в Нью-Йорк или в Чикаго, и ги запитате каква е нашата каузата на България, те няма да могат да ви кажат. Половината от нашите деца тук в България, които живеят и учат, дали ще могат да ви кажат каква е националната ни кауза? Какво ние искаме да направим с нашата държава? Ако пък се насочим към другата страна на вашия въпрос, ако човек погледне България от залата на Съвета за сигурност на ООН или на Общо събрание на ООН, трябва да ви кажа, че на моменти България е, и аз го казвам по много дипломатичен начин в случая, на моменти България е много самотна държава. Тук, ако се огледаме около нашия район, ще видим, че при всичките ни добри пожелания, бумаги в, по разни министерства, планове да летим между Скопие и София, удобно с самолети. България е една самотна страна. В момента ние трябва да си дадем сметка, кои са нашите приятели. Имаме ли ги? Единственият добър съсед на България в момента е Черно море. Всички други държави имат свои сметки, свои национални интереси и ги дърпат. Да не навлизам в материята, наречена Северна Македония, защото тя е болезнена за всички нас и ние виждаме, ние сме отново пак сами на полето, дипломатическото. Трябва да ви кажа, че аз си спомням случаи в Съвета за сигурност, когато са излизали лидери, посланници, дипломати, абсолютни майстори в занята си, които правят, които защищават каузите си по един много брилянтен и убедителен начин. България в ООН в момента се боя, че няма силен глас, който да се чува и който да е адекватен, да речем, на една държава, която се често изтъква, че има над 1300 годишна история. Ма много сте дипломатичен. Ами, как да ви кажа? Аз мисля, че хората разбират и от и между редовете, когато им се каже нещо. Но самотата на България е нещо, което ние трябва да се замислим, как да го споменаваме директно на хората и да кажем, че ние сме, в момента ние сме в изолация. Добре, как си обяснявате този факт, че една вчерашна държава, като Република Северна Македония, успява в продължение на няколко години да направи, да преобърне така мозъците на в световното обществено мнение, в Европейския съюз, в Америка, в Канада. А България, която тя се отказа, България се отказа по едно време даже от мястото си в Съвета за сигурност. Нали така? Как България нищо не направи? Толкова ни е калпава дипломацията? Какво е това? Аз не бих дал
отдал толкова голямо значение на успеха на македонската дипломация, да речем, колкото на неуменията на поредица от български правителства, които занемариха тая кауза и не направиха нищо по този въпрос. Нещо повече, влошиха нашите отношения не само между София и Скопие, но и с други наши партньори. Просто от една страна ние не трябва да забравяме два други фактора. Не винаги се говори, но аз съм го чувал във вашето студио понякога, ролята на една Сърбия. Ние не трябва да забравяме, че Северна Македония, така наречена днес това име, Северна Македония беше част от една бивша Югославия, където много от македонските политици имаха начин да научат доста интересни неща в дипломацията и в политиката от един лидер, като маршал Йосип Броз Тито. Имаше какво да научат те от него и школата, която имаше Югославия като един от лидерите на необвързаните държави в онези години. Така че, от една страна, те получиха възможност да се изпробват в дипломатически траектории, които са доста различни от нашите. От друга страна, нашата пасивност, нашето неумение, нашето незнание, вероятно, ако щете, доведе до това, че ние да гледаме тая тъжна картина в нашите отношения с Скопие, която наблюдаваме днес. От трета страна, мисля, че дълго време нашите партньори от Брюксел, в това число и доста от източноевропейските държави, абсолютно не обръщаха никакво внимание на цялата тая драма и нашето талантливо неумение да обясним нашата кауза дойде до това положение, до което се намираме сега. Така че не толкова са ни виновни другите, колкото ние сами сме си виновни. Защо? Аз ви попитах, имате ли впечатление, защо България отказа мястото си в Съвета за сигурност, което трябваше да поеме на ротационния принцип, който следва там, и го предаде, така, предостави го на Полша и загуби един страхотен кос за влияние върху световното обществено мнение? Продаде ли го? Какво направиха? Трябва да ви кажа, тогава България беше под натиск. Разиграваха се различни варианти защо България трябва да се откаже, да се даде на Полша. Както междувременно, забележите сега какво се предлага на Полша. Забележите ролята на Полша днес в украинския конфликт. Полша има невероятно големи амбиции и апетити за онова, което евентуално ще стане или остане от Украина, когато се реши проблема. България беше убедена да се оттегли, без да бъде обяснено това, нали, как и защо трябва да стане, като вероятно и бяха обещавани други придобивки, които не се сбъднаха. Аз не искам да се връщам към този много неприятен инцидент в историята на нашата дипломация, но съм наблюдавал десетки такива случаи, когато малки държави, които, да речем, се стремят да влязат в Съвета за сигурност на ООН, веднъж на 20 или на 30 години и ги отказват по различни съображения. Или блоковите структури вътре в Общо събрание на ООН налагат тези правила на регионалните групи. Но трябва да ви кажа, че дори когато ние бяхме членове на Съвета за сигурност, когато вървеше втората война срещу Ирак, аз не бих казал, че ние си използвахме възможностите, които имахме. Ние дори когато бяхме, нашия глас беше глас на припяване, на пригласене на тези, които искаха да вкарат да започне войната, втората война в Ирак. И както видяхме после, един сравнително достоен и уважаван човек,
военен и дипломат като генерал Колин Пауъл си отиде безславно от световната сцена, само заради това, че се хвана на тая въдица, да, със епруветката в Съвета за сигурност. И това идва да ни подскаже, че дори когато имаме лостове за влияние, каквото е мястото, макар и за две години в Съвета за сигурност, въпросът е, можем ли да го използваме или не можем. Някой може да каже, че по-добре, че сме се отказали от това място в полза на Полша, защото ако бяхме направили също както тогава, 2003-2004 година, когато бяхме пак в Съвета за сигурност и когато френските дипломати ни молеха да разберем тяхната позиция по отношение на войната в Ирак, ние така, някакси им обърнахме или сложихме тапи в ушите. Мислите ли, че какъв е пътя да се измъкнем от тази поддакваща роля, която като че ли стана основна роля в политическия ни репертуар на международната арена? Ние само това правим. Ние слугуваме на някой в международен план. Ние питаме какво иска Брюксел и въобще не се занимаваме с нашите национални интереси. Какъв е според вас начина? Има ли други държави, които са обръщали по този начин, са намирали друг изход от положението? Успявали са да седнат на масата и да ударят по нея и да кажат, това са моите интереси? Да. Ние сме много далеч от това. Има много такива случаи. И тъй като въпросът ви е съдбоносен за България, аз бих могъл да кажа, че основното, което ни липсва в момента, са лидери. На нас ни трябват силни хора. Хора, които първо да обяснят на 6 или 7 милиона българи, колкото сме останали тук и извън България, да обяснят каква е нашата кауза и как трябва да я следваме. Хора, които трябва да обединят България и хора, които да знаят как да водят племето, както би казал Мойсей, и да го изведат там, където хората ще живеят в сигурност и щастливи. Ние нямаме лидери. Това е истината. Ако не си отгледаме лидери, които да имат кураж, които да могат да ударят по масата и които кажат, това е моя интерес. Тук искам да внеса петрол, тук искам газ, тук искам работни места, тук искам този договор. Които знаят как се правят пазарлъци, тежки. Защото много често политиката е, както и в бизнеса, въпрос на пазарлък. Доколко си знаеш интереса и как можеш да го постигнеш. Ние можем да се хвалим с 1300 годишната си и малко отгоре история, но хората съдят не по нашите намерения и не по годините, от когато сме основани, а по резултатите. Швейцария е много по-кратка като история, държавна история, отколкото България, но резултатите са и други. Америка е само на 200 години и каквото и да говорим за Америка, тя за тия 200 години има какво да покаже. Така че ние, ако искаме да направим нещо, първо трябва да си създадем хора. Ние трябва да си създадем политици, лидери, не политикани, а лидери, държавници, силни личности, които да отстояват интереса на една все по-малка и все по-затъваща в собствените си проблеми в България. Това беше, драги зрители, благодаря на Енчо Господинов. Запомних една фраза, която е много валидна от този разговор, който той каза, че от всичките си съседи България има един приятел, една опора. Това е Черно море. Благодаря ви още един път за този разговор. Това беше всичко за тази вечер, драги зрители. Днешното е и всички останали издания на предаването. Може да видите, знаете, в ефира, на интернет платформите, на Евроком, на сайта ни, на Не се страхувай, в нашия YouTube канал. Опитваме се да бъдем навсякъде, където може да ви бъдем
полезни. Следете ни и в ефира, и в социалните мрежи. Бъдете здрави, не се страхувайте, и да ви кажа, че нашия екип излиза в лятна ваканция, така че ако следващия понеделник не се видим и не ни чуете, то не е защото са ни затворили. Разбира се, това никога не било да се изключва при нашите тук правила и норми, но все пак до сега това не е станало. Излизаме в екипа излиза в лятна почивка. Ще се видим отново в началото на септември. Разбира се, ако до тогава някакви специални събития, нещо, което да стане тук, не наложи извънредно издание на Не се страхувай, за което, разбира се, ще ви информираме достатъчно време предварително, за да може да чуете тези коментари, които иначе другаде няма да чуете. Бъдете здрави и приятна вечер! Thank you.